такива камъки, като стримуловата. Тя ти човека него. Снимай му резилата, снимай камъки. На 38 бири. Ама има ли сега апарат? Не. Искам да видиш да сигналите. Аз така, да мокне на камъка как е това апарат. Я поръка. Ай, дайте апарат. Голи ме, има ли някой? Ти привлечай. Може брат. Слагаме двойното да. Какво се хвана ли? Сега слагаме. Няма ли? Я да разсложите тук. Не, за мен си Ще карам него на мас. Бавни. Ти утре с това, ако беше с концентричен да пробива този камък, те да вземе. Ти бъй концентричните да ти има. Колко ти това апарата, бе? Дай ги 500 лева. С голямата антена с малко. 1700 с малката и 500 при теб голямата. Да, малко. Видяхте ли всяко апарата му, да? Ето снимай, ма. И го пуси колко. Съска, да, снимай и реши и какво има. Сега си вземат 5 ръки и 5 бири. Бабо! Чакай сега да махнем апарат. Добре, че докара голямата... Чакайте. Май сега този камък. Има ли сигнал? Няма нищо. Перфектно. Чакай, чакай големия. Това няма го пробие вече. Ето да го пробива, бе. Няма го. Давата пара. Дай. Палчо. Но този камък е по-лабав от другия, бе. Лава. По-лабав от другия. Ама той може да е дебело, Лава, ай. Дай! Има ли някой сталка? Има ли? Дай я трака да ти, ама ето трака умряла. Дай я трака. Не обиждай на тези хората, може да не. Господин инженер, трябва да статия да се мъчиш. Гледа се да се подпали. Да. Научно-технически обяснение. Това е извън законите. А промени си мнението за стих, пичо, аз бях преди като тебе на струя. Даже, защото гледа тази цена Я ми направи една снимка тук, с откривам пункт за вторични суровини. Това ще ти го направим веднага без да сниме, бе. Много хваща, трябва да църкане на мозъчко. Да, тя страшна, разбираш. Много хваща. И ми Това не пасна, ние голяма тяга, тя не пасна, какво да пасна. Той върти умряли панги. От оригиналното няма по-добро. Не, абсолютно. Аз съм ната... Дай оне камък камък. Сега ще махна паспарата отдолу, да видиш, че няма никой. Не бе, много хубаво работи, бе. Махне тя. Махне тя. Чай да не ще настъпим, ще... Лъква ли апарата? Няма никой, няма папът, мара. Не бе, човек, дай да видим оне малки камък. Я да видим тесор. Я пусти върху този голем. Не, искам малки да видят. Да ме тесор големи. Антонианче. Так, на коня, го бавно. А породил. Боризо съм си път. Сега, виж. 8 е. Нямам го чипи за 500. Аз преди като имах мухаремката, виках, от мухаремката няма по-добро. А по-настоящето се полиграва, викам, че тема хик, си вярно ли бях? Не, така е добре. Имаш мухаремката, няма така. Ама ти не вярах, аз ти казвам, аз съм честен и искрен много. Те само не ми вярат. Не. Аз не лъжа никой, разбираш? И мухаремката потъкът, ама не можа да фане пара. И викам, сега ще ебам майка да ще отчет някакво да говори сам. Аз искам на кръста да ти да пише резултат. Така добре. Това гнешка е 38-45 етажа. Пага ред, че ги варя от... Не, се става тена, много пише не една. Дава, не види да ти закаманя. От стана е полет. Опита сама. Опита се, добре. Именно. А французите коли не могат да правят, ама знаеш какво правят? Апарати и други работи правят. Няма да казвам. Слушай сега. Обяснението е много. Дай. Не. Ти си боксер, тежка категория. Касиус Клей. Ти си камък. Така. Аз обаче съм категория перо. Така. Ти ако ме млотнеш един път, ще ме фърлиш на 10 метра. Така. Обаче, аз ако те млотна, нали, нищо не мога да ти направя. Цялата работа е така, че
малката сонда лесно се претоварва от камъка. Защо? Защото... Не малко. Вися, е като перо, лесно може да издаваш от лъжицата. Лъжицата менше. По-големи не мога. Аз ще кажа това. Ама така ти го кажа, че се ме разбереш. Ще го напишеш в статия, ще пустим форума с спокойната. Да прекратяваме си. Голям е камък. Я сложете и големи и малки, големи върху това. И тогава вече, ако го хванеш... Ясен термин. Чакайте, чакай да сложим по-голям апарат. Чакай да хвани. Чакай да сложим по-голяма, като антонианки и по-голямо. Колония слагаме. Дай. Ама виж ти това са ние сега, моля се мере сега. Чакай, виж къде го дигам, виж. Пълма ти погледнеш. Бягай малко там апарата. Чакай да се чува камерата. Чакай. Чуй го. Перфектно, перфектно. Я сложи това камък отгоре по него. Сложи ме това ще се Друга дил. Това няма ли го правим? Какво да го правим? Файт. Ама ако идем да мисля някъде да става. Мало ти си файт. Не, сложи това отгоре. Абе ти. Сложи това отгоре. Има ли свято долу? Има, дайте рол, да видим, да 14 не ще има. Аз има един вече, ако не ме... Перите стинки съм отворен. Дай мини полета да мини. Аз се гледам прогнозата. Мини, бе. Прогнозата днеска ще вали, утре няма мати. Япония, стари мини там перите стинки в планета. Те, после как да грал. Чакай, ама ще Ти да не кажеш, че... Да, ще настроиш апарата на блокия на камъка. Няма мък, няма гък. Идеален. Боят, връща с това клея и... Ама да го дадат тън, нет, Как го дадем, човек, какво да направим? Защо го правил? Давай. Пъп, черно. Ка черно, бе, ти шанса... Абе, чуй ли грал, бягай. Виж го, цвета. Има разлика. Чакай. Чакаме. Метни пак. Снимаш ли? По-бавно, дай по-бавно. Бавно, колкото питата голяма дай. Това те разсънят. Не. Това на сигнал да меташ само путкиш кралка. Точно така се мета на сигнал. Дали меташ сигнал, трябва да го виж какво е. Добре, това да ми меташ ти. Защото сигнал според от него трябва да го виж какво е. Желязно продължаваш. Ето само на сигнал. Виж. Не, черно. Дай пирно, дай. Да, вие по-лошо не може да чуе, Абе, тури го. Тури го надавам. Ево, виж няма разлика между Айде пирлона, ай парада и камък. Опа. Да го пам, тук няма. Бягай. Япония, бягай. Чакай малко. Кажу тебе, черно. И как да ни? Това на фотко минава, като Ама разбирам те, ама то си леко. Дай, по-малко. Виж. Добре, то няма го Слушай малко. Приятелю, гледай колко късо мята питате се. А пили сме ракия, гледай. Ама, добре, ама ти И на ход, бърз ход. спираш на сигнала да правиш така. Ти не знаеш къде е сигнал. Бягай. Добре, не, а в Това няма проблеми на бърз ход. качили само, че съм ги заключил. Ще ги откъде заради тебе. Добре, не знаеш, че ги снимам. Може би в момента ги снимам. Да видиш, е така, чакай. Те не знаеш, че ги снимам. Чуй го. Него има, само че много... Ама ще ще пише статия за тебе, не? Аз поливане не мога да пуша. Нали? Аз само на обект и да ходиш. Е така право. Тури двата камъка. Само експерименти, защото работата отходи на бой. Ама на голем бой. Чакай малко. Ето попипам апарат. Това е за физически закони. Бавно, виж го и на бързо. Бавно. Отбявам го като ходя. И това се попадят с списка в зона големия, ето забива до голямо. Хайде да вървим да пием ракия, че ми Чакайте, че я гребе. Има много да пи ракия, бе. Пиеме това Бира. Те си тя са моите пък. Ей, и прибери апарата, защото ще ти го открадат, да знаеш. Ще ти открадат апарата, прибирай го.
Инженери бе, частично наструва за тези апарати. Слайдо му да видя цяла такъв апарат, там печето, аз ти лъжи минал. Аз което е верно, тя преди мухаремка, кур. Само са много апарата. Мухаремката е по своя камък, нямаше хване курец. Грам. Говори тензо. Малко, но не си глаша. Да, силно не си кажи. Двата печера да взимат това. Кажи му на кръст да взимат. Да турви да пак. Няма него маша. Дай го в дискриминация. Дай. Дай ми дискриминация. Не, върни. Олега, сега черно. Това е. Олега, Чакай. Дай то. Идеален. Дай сега. Няма да чакай. Идеален, няма да Чакай, бе. искам да ми носи. Кой камъка, чакай. О, ма ти си много силно върху камъка, бе. Камъка да помогне. Ма горе надолу. Идеален. взема 10 стинки, май два черно. Това е като при мен. Това е черно, бе, човек, ти казваме, това е черно. Вземеш да го отвираме да е черно. Така ми. Хайде с черно, дай. О, ти двигни малко нагоре ще това. Ама направи цял ход. Черно, че не си видял там. Аз никога не правя, не знаеш къде е сигнал, бе. Аз ще го отдолу. Аз не пръсвам. Тук ако чуеш нещо. Чакай. Как да прави? Да прави. Добре, много ми да добре. Добре. Не знаеш, че Добре, бе, съгласен съм. Нормално. А той ми вика, стъркаме така. Виждам, че му нещо место Може. По-малко пари. Това е страшен съм. Не може. Чакай само да струва апарат и не става. Искам да го пробвам. Какво става, младене? Направи го да е баланс, но направи го. Чакай малко. Да, инженер ще донесе уникален камък. Чакай малко. Майта биш. Не трябва да обажда апарат. Аз не имам ръча. Това е малко апарат. И къде ти е автоматичното копче ли имаш отдолу? Ама него това копче не го пара. Все копче... Не може да не може. Да, нагоре надолу, бе. Няма Аз не го правят, все копче не играе роля, бе. Това копче е много темно. А когато игра си, когато игра само с друга... Това няма проблем. Само чипито може да го само чипито. Да, Ама ти камък пробиваш ли? това камък е страшно дълго. Това камък вече става много най-лап чипито. Нищо друго. Дай, което не може. Казахте го, да, не споря с тях. Черно ли го, или цвят? Чакай да видим аз сколько дали. Чакай, Павел да плава. Абе, направо, Пана, ход човек ти го пинаваш и ти отиваш и ти го става. много. Защо имаш само стотинка? Стая дигма, аз съм малко смол да пали с този кабиш. Това е чистия стинки, колеги. Чакай ти да му... Си го наснова, ма, какво че падиш? Може ме? Малко. А къде стана пирона да видим дали си? Ама, къде си да видим Я да и пирона. Вало, я дай пирона. Пирона, къде Я му видим пирона. Чекай, бей. Това е сладък.
Малко пустее, малко изгори. Може, я и тровете си не дава. Ела, младене. Ела, младене. Ела, младене. Колко го намалям?